Високо в планината, дълбоко в гората, там, покрай реката, в дупка в земята, живееше тълъсъмче. Тълъсъмчето си нямаше име, но всички го наричаха Тълъсъмчо. Тълъсъмчо много обичаше да разхожда лапичките си из гората, да къпе козинката си в реката и да пече опашката си на слънце, а най-много обичаше да си похапва. Хапваше боровинки, гъби и ягоди, а най-харесваше капини, с които отцапваше цялата си муцунеста муцунка. Но един ден храната свърши. На поляната дойде старата драконка, детска учителка, и обяви: храната свършва. Сега е лято, но вече идва есента и после зимата. И храната свършва. Така са сезоните. Малкото тълъсъмче не знаеше какво са сезоните, но коремчето много се притесни, че утре няма да има храна и ще остане гладно. Тогава рокцата предложиха: хайде да отидем на приключение и да намерим храна за цялата зима! Тълъсъмчето се разшета из дупката, в която живееше, заподрежда, ряза, чука, готви и приготви багаж за приключението. Взе си турбичката и в нея сложи едно гребенче. Магьосан ключ, парче стар хляб, въже и една ръждива стотинка. Това щеше да бъде едно невероятно приключение, каквито само приключенията могат да бъдат. Тълъсъмчо спря и се зачуди на къде да поеме. Можеш да влезеш в тъмната пещера, където съм чувала, че растат вълшебни гъби. И аз много обичам гъби, а вълшебни никога не съм опитвал. Можеш да се покатериш по голямата планина, където на върха растат капини. Аз най-много обичам капини. Можеш да тръгнеш надолу покрай дълбоката река и да стигнеш до къщите на хората. Те изхвърляха царевични пръчици и бомбони, и бисквити, и солети, и какво ли още не. Можеш да влезеш в омагьосаната гора, където се случват омагьосани неща и расте най-красивото цвете на света. А прашецът на това цвете бил невероятно вкусен. Омагьосаната гора толкова се беше омагьосала, че на места беше даже лилава, а опашката на тълъсъмчето се обади. Аз никак не харесвам гори, особено омагьосани. А пък най-не харесвам лилавите. Опашките най-лесно се губят в лилави гори. Там се случват всякакви омагьосвания, а те могат да са много страшни за една малка опашка. А една опашка иска да си остана опашка, пък дори и малка. А не да я омагьосват и хоп, вече да не е опашка. Чичките пък много харесваха омагьосани гори и рекоха: колкото по-лилави са горите, толкова са по-хубави, а пък вътре се случват всякакви красиви и забавни омагьосвания. Докато опашката и очичките спореха, лапичките вече бяха влезли в гората и щапукаха навътре. Е, какво толкова и е омагьосаното на тази гора? И точно когато си помисли това, видя на пътя една чанта. Ха! Ти имаш и крака! Чантата не каза нищо. И дръжки! И дръжки и крака! Чантата пак не каза нищо, но отстъпи назад. Защото и аз имам крака, но нямам дръжки. Чантата отново отстъпи назад. Тази чанта няма опашка, а аз не съм виждала нещо, което да има крака, а пък да няма опашка. И изобщо тези безопашати неща са много съмнителни. В чантите има багаж, а ние никога не сме виждали багаж и трябва да погледнем вътре. И докато тълъсъмчето стоеше и се чудеше, чантата хукна да бяга извън гората. Ами сега? Тълъсъмчето можеше да тръгне да преследва чантата с багаж, както искат очичките, и да излезе от гората. А тълъсъмчо можеше и да тръгне в другата посока, навътре в гората, където няма бягащи чанти, както искат лапичките. Тълъсъмчо хукна след чантата с багаж. Колкото повече бягаше чантата, толкова повече бягаше тълъсъмчо. И така бягаха много, много дълго, може би цели 5 минути. Да седнем да си починем. Ама,
Като седна аз, седни и ти. А не аз да седна и ти, хоп, да избягаш. Чантата пак кимна с дръжки, че е съгласна. Таласъмчето седна на една лилава полянка и се огледа. Уж бягаха извън гората, а пък бяха влезли още по-навътре. А в омагьосаната гора е така. Колкото повече бягаш навън, толкова повече отиваш навътре. А те бяха бягали много навън. Таласъмчето хвърли с кришум поглед към чантата, която също си почиваше. Сигурно тази чанта с багаж се е загубила, реши Таласъмчо. Той беше чувал, че чантите с багаж много се губят. А най-много се губели тези чанти с багаж, които живеели на летището. Сигурно това летище е нещо много загубено. Искаш пак да се гоним ли? По, ти гониш! И Таласъмчето хукна да бяга. Чантата хукна да го гони. Но както се гонеха, не разбраха как стигнаха до една омагьосана кула. За изненада на Таласъмчо, чантата се приближи и почука с дръжките си на вратата. Вратата се отвори и чантата изчезна вътре. Таласъмчето се зачуди какво да направи. И тогава изведнъж в гората се появи още една чанта. Тя замаха енергично с дръжки, за да извика Таласъмчето. Дали Таласъмчо да отиде и да почука на вратата, или да отиде при новата чанта, която го вика? Тази чанта не беше като онази. Тя подскачаше насам натам, спираше, за да помирише лилавите цветя и често се губеше. Таласъмчо я следваше и също се губеше, но после и двамата се намираха. Тък му се бяха намерили отново, когато се появи един жабок. А този жабок не беше като другите жабоци, защото на главата му живееше една шапка. Шапката бе златна и се казваше корона. А като имаш корона, дори и да си жабок, значи си по-важен от другите. Или поне жабокът така си мислеше. Аз, квакто принц на квакащите жаби, те приветствам. Аз, като принц на таласъмчетата, те приветствам. Ти си този, за ква който разказваха. Ти си принцът на кваксъмчетата. Не кваксъмче, а таласъмче. Да, да. Ти си онзи, ква който наричат кваксъмчо. Ето, цунквай ми квакчето. Какво? Цунквакай ми квакчето и ще се превърна и аз в принц на кваксъмчетата. Жабокът отново затанцува от щастие. Искаш да кажеш таласъмчетата? Да, да, кваксъмчетата. Магьосницата ми е омаквагьосала да съм квакаща жаба, а не кваксъмче. Ако цунквакаш квакчето, ще ми мине. Но цунката не искаше да цункат никакво кръче. Още по-малко жабешко кръче. Пък било то и квакчето на принц. Таласъмчето се сети, че има по-важна работа. Коремчето беше гладно, а той търсеше магическото цвете. Дали Таласъмчо да каже на принца, че той не е принц на таласъмчетата, а обикновено таласъмче, или пък да цунка кръчето? Аз съм само едно обикновено таласъмче. Не съм нито принц, нито крал. И като каза това, таласъмчето вече беше на друго място. Таласъмчето стоеше във водата. Но водата не беше вода, защото козинката беше суха. Сигурно това място е омагьосано, реши таласъмчето. А щом едно място е омагьосано, то не е такова, каквото е. И тогава очичките го видяха. Много най-красивото цвете на света. Беше едно единствено лилаво цвете и беше много най-красиво. И когато лапичките тръгнаха към него, изведнъж се появиха много най-красиви цветя. Таласъмчо се обърка. Всичките бяха най-красиви. Кое да избере? Кое е най-красивото цвете? Аз! Добре, ама кое е най-много най-красивото цвете на целия свят? Аз! Тала
Сънчо се опита да си спомни кое цвете беше видял първо, но не можа. И тогава остави лапичките сами да водят. И лапичките бяха запомнили на кое място стоеше цветето и сами отидоха до там. Браво, добри лапички! Как ме позна? Тогава Таласънчо вдигна глава и видя, че не говореше цветето, а една много най-красива феичка, която беше излязла от него. Ти си различна! И Таласънчето видя, че над всяко цвете кръжеше по една различна феичка, която беше най-красива. И Таласънчето разбра, че всички цветя са различни, но всички цветя са най-красиви. И няма само едно най-красиво цвете на света. А после той опитал тумагьосания прашец, който беше по-сладък от шоколад, по-ароматен от ягоди и по-вкусен от банани. Но това е една друга приказка.